Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от зала Конгресна на Двореца на културата и спорта във Варна за второто полувреме на двобой от предварителния кръг на Шампионската лига по футзал между шампиона на България Варна Сити и този на Израел Макаби на Калат. За съжаление след 20 минути игра се първото полувреме. Нашите първенци губят с 0 на 2. Има достатъчно време, разбира се, да променим нещата в наша полза. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор отново ще бъде Емил Минчев. Господин Минчев, какво да очакваме във второто полувреме? По-буйна игра, по-бурна, по-бърза и нещо ново. Ако трябва пети човек да пускаме, да опитваме, не знам. Този отбор трябва да го може това нещо, но трябва да дигнем темпото, за да стане работа. Така, добре ще различавате двата отбора на терена. Варна Сити изцяло бял спортен екип, израелците в жълти фанелки, сини гащета и сини чорапи. За Варна Сити на вратата започва с номер 20 Разман Влад Катинян, който направи страхотно първо полувреме. Надявам се така да продължи през второто. Капитана Даниел Димов с номер 10, Бойчо Марев с номер 7. С номер 9 е Владман Разван Ципул, който пропусна едната от дългите дуспи. След това оцели и градата. И с който четвърти в нашия отбор. За отбора на Макаби на вратата остава с номер 1 Шломи Малул. С номер 2 голмайстора на първото попадение Иван Дидунев. С номер 2 10 е Шахар Леви. Адам Коен и Рас Цур са тези, които започват за Макаби. Далечен шут сега на Ципал, още в самото начало. Така, запали ръкавиците, бих казал, на Шломи Малу. Много опитен вратар на Макаби. Също добри намеси. Отново възможност. И този път сега се опитаха с бързо прехвърлена топка. Едва ли ще стане по този начин, но добре започваме поне втората част. Виждам, че и публиката тук се увеличила. Над 500 зрители в залата. Сред тях са и министъра на младежта и спорта Красен Кралев. И доста спортни деятели, които са дошли да подкрепят нашите първенци. С номер 16 сега още един от румънците се появи. Тамаш Космоди. Дани Димов сега се намеси. Грешката бе тук на именно Космоди. Съди на тази среща са Мартин Кастер от Дания и Дейвид Бери от Ирландия. Делегат на Европейската централа Борис Дориан от Хърватия. Продължават да изиграят израелците по същия начин. Да, явно така си играят. Но правилна е тяхната устройка. Вървежна. Получавай се всичко. Сега отново в опасна близост бе оставен сам Адам Коен, който е един от устриятата на Макаби. И добре, че Катинян добре го затвори с тяло. Изобщо много добро попълнение Разман Влад Катинян. Нарушение сега е отсъдено. Първо за Варна Сити, така в опасна близост. Марко Костич се появява на терена. Така, основно с него аз поне свързвам младежите и с българските играчи. Да видим сега повторение на ситуацията тук. Да кажем, че имаше известно основание да отсъди това статично положение. Сега обаче опасност пред вратата на Катинян. Добре са застанали нашите момчета. С номер 20 виждам, че се подготвя да изпълни Алекс Тунис. Може и заучена комбинация да е за Макаби. От крака на Дани Димов. Този път се измъкнахме от това тежко положение. Влизаме във втората минута на тази втора част. Варна Сити срещу Макаби 0 на 2. Наистина.
Има, пак казвам, достатъчно време шампионите на България да стигнат поне до равенство, казвам поне, тъй като напълно възможно е да направят обрат. Обрат. Да. Дай Боже. Както казваме във волейбола, като победеш с 2 на 0, загубиш с 2 на 3. Но тази максима и тук проработи. Обаче, като гледам колко спокоен е Хен Левинкрон, наставника на Макаби, така явно добре се движи според неговия тайминг играта. Сега трябва да внимаваме за силния удар на номер 2 от Макаби. Както каза и Моминчев, може и да рискуваме, но мисля, че още е рано за пети полеви играч на мястото на вратаря. Сега един доста опасен рикошет се получи. И сега капитана Дани Димов и той не доумява. Марко Костич също иска обяснение, но това е втори фал за Варна Сити. Грешката е наша, защото той трябваше да разбере, че човек играе за фаул, израелския футболист. Просто не трябваше да ги... Да посяга. Да посяга. Ето сега повторение на ситуацията виждаме. Точно. Тяло в тяло. Може си да се размине сега. Да, аз казах, че тия съди се натягат и понякога това, което може да се размине при по-опитните съдии, тук не се разминава. Затова се получиха и тия дуспи първото по време. Да, три дълги дуспи рядко се получават. Почти за едно по време. Сега виждаме, че надявам се да ни преиграва там. Доста се гърчи от болка Иван Дедунев. Смяна в капитана Расурс, номер 8, се появи в игра. Най-сетне бе подновена играта. Справихме се тук в отбрана. Проблема е, че трябва да мислим повече за атаката. И трябва и да се отбраняваме, разбира се. Тъй като не дай си Боже, получим и трето попадение, вече ще бъде трудно, да не кажа невъзможно да стигнем до обрат. Сега топката е напуснал чертанията на вратата. Играещия менеджер се Благовест Марев. Тук да спомена само, че Макаби Нахлат е основан през 2010 година и 4 пъти е печелил титлата на Израел през последните 9 години. Така че със сигурност не мога да кажем, че е случайен отбор, но в тази малка група от 3 отбора всяка грешка явно ще е фатална. Костич сега, Марко, се оплетя там и втора грешка направи, не присъщо за него. Добре се намеси тук Дани Димов, много така важен него е намеси. Бойчо Марев също е на терена. Ми трябва да ги попритиснем така израелците, за да сбъркат. Поздрав! Отново се размина Марко Костич, днеска определено не е неговия ден. Трябва, много ли трябва едно попадение, за да върне самочувствието? Сега пред 2 на 0, доста по-спокойни са играчите на Макаби. Бойчо Марев се подготвя там, да видим от много малък ъгъл стреля високо над вратата. Ми трябва да се опитват и стреля. Димитър Петев с номер 6 сега се появява. Който беше един от основните реализатори в контролите срещу Донария Калараш преди седмица. Победа и загуба записаха там играчите на Варна Сити. Боги Марев към брат си Бойчо. Димитър Петев сега получава, но добре са групирани Макаби в защита. Трудно ще ги пробием.
А и със здраве, доста здраве са. Сега отново братя Мареви отново в комбинация. Петев. И сега добре се развива тази наша атака. Още малко да завърти, още да Мария Галамарко Костич. Не се получи, но адмирации за нашите момчета. Първите 3 минути. Така доминираме тотално игрово превъзходство. Защото не се отразява в резултата. С номер 14 виждаме сега Золтан Сабо се появи. Отличен пас сега в коридор. И от гол линията изчисти номер 18. Още една отлична намеса. Тук опита се да се изкупи грешката Влад Разван Ципао. Насочи топката, но Естат Стам от гол линията изчисти. Ами трябва и късмет. В случая мал шанс. Това е пътя. По-агресивна игра. Не се получи сега удара на Ципао. Еми, бранецът се му отвържено израелците. Все още нямат удар през второто полувреме. Не се получи сега, но още са ангажирани повече в защита, си пазят преднината. Така поне се очертава. Отново Ципало. Към Димитър Петев. Задържа там между двама. Показва техника тук израелците. Само докосване. Забавиха се сега. Добра игра и тук. Нарушение на Естат Стам. Първо за Макаби. През това второ полувреме. Варна Сити вече има две. Тук едва ли ще се стигне до дълги доспи, но да не казвам. Нищо не се знае. Като се поуморят малко, да, има още повече фаул. Това е много радостно още. Има... Пета минута изтича, още 15 минути. Сега се опитва да изнесат играта малко по предни позиции, израелците. Сега успяват. Внимава обаче вратаря Катинян. Тук трябва да ги хванем в поразредено. Възможно сега отлична атака. Рикошет, греда, трета греда. Е наистина мал шанс днес. Три греди и две пропуснати дълги. Дуспи удар и прекрасно изпълнение сега на играещия менеджер. Тази 25-та минута. Благовест Марев повежда своите към обрата, надявам се. Дано това да даде импулс. Много красив гол. И поредна добра намеса на Катинян. Отново можехме да бъде наказани много бързо. Ето колко е важно да успееш да си реализираш положенията. Сега отново доста сме разконцентрирани в защита и прекрасен отново Катинян. Наистина играч на матча. Стабилни намеси в всяка една част на терена. Виждате как като защитник игра, пресира, шпагат. Следи играта внимателно. Много добър вратар. Сега се надявам и израелците малко да се поотворят или ще продължат да. Отлична игра тук отново на Благовест Марев. Ами да, наистина личен пример дава играещия менеджер на Варна Сити. Надявам се и публиката малко по-активно сега се включи. Сега е момента да бъдат подкрепени. Опитват се висока преса на Макаби. Измъкна сега възможност за шут.
последния момент бе блокиран Ласло Зокс. Димов сега стреля над вратата. Силни минути за Варна Сити. Да, много по-добре от първото по време. Сега Варна Сити също ги пресират в собствената им половина. Мисля, че е твърдо рано още израелците да пазят резултата. Крехка преднина. Може да изиграй лоша шега. Отново пускат по-свободна игра. Тук успя да мине Ципао в мрежата, но от външната страна. Тук доста елементарно с тези хвърлени от вратаря топки. Това е добре за нас. И тук е като на стрелбище вратаря Шломи Малу. Това, което казах, малко по-бърза игра и всичко се обърка. Това спокойствие израелско вече го няма. Ми, за съжаление, пак доста пропуски, да не съжаляваме после, защото последните минути може да не сме така свежи да организираме толкова бърза атаки. Сега е момента, може би. Да, да, трябва, трябва да вкараме един гол още. Поне. Да, тъй като равният резултат, така ще ни остави в играта. Утре е възможно също да се получи равенство между Макаби и Джорджианс. И най-вероятно всичко ще се решава в събота. Игра с ръка сега на... И отново рикошет. Се получи удара тук на номер 16, Тамаш Космоди. Аз мислях, че съдията ще изчака положението и тогава да, ще... Да, но няма реакция. Отвори се играта. Това е добре за нас. Да, виждаме, че не са толкова непробиваеми Макаби. Ами вече не напресират човек за човек. Малко по-далеко се. И правят по-често грешки. То се личи. Марко Костич сега се появява в игра. Свеж. Да видим. До момента е длъжник определено. Нарушение сега срещу Боги Марев. Трети фаул за Макаби. Този път ще вкараме дуспата дълго. Да стигнем до нея първо, но сега отново медицинска помощ. Тук мисля, че да видим сега сблъсъка. А тук абсолютно никакъв допир между лежащия на терена в момента Иван Дедунев. Абсолютна симулация, поне се видя от повторението. Аз не видях съдията, не дали жълт картон. Не, не показа, но мисля, че мога да покажа за симулация на номер 2, който без никакъв допир сега лежи около една минута. На... Добре, че правилника, че има възможност да се спре времето. Ако беше на обикновения нормалния футбол, слабичка е подкрепата. Мисля, че може още да бъдат зрителите в зала Конгреса на Дворец на културата и спорта. Абсолютна симулация на номер 2, който сега дори се опитва и да накуцва, за да оправдае лежанието си по терена. Да видим сега обаче Марко Костич най-вероятно си намества там топката. Предполагам, има комбинации тази зона. Заучено трябва. Осма минута от началото на това второ полувреме. 1-2 Варна Сити срещу Макаби на Калат. Възможно сега за българския първенец Марко Костич. И видяхме какво се получи от заучената комбинация за нас. Се оказа нарушение. По 3 вече е в актива на двата отбора. Мисля, сигурно ще се опитат да задържат повече топката, да поизнерват
нашите играчи израелците. Виждаме, че добре разиграва тук. Сега рикошет. Боги Маре сам между двама за синене тук. Как ще коментираш тази ситуация тук? Като че ли бе засилен играещия менеджер, така може би ще видим сега. Забавен каданс, доста спорен момент. Ето тук Боги Марев е избутан в гръб, поне от мен, от играча на Макаби. Сега има диалог между него и... един от двамата съди. 12 минути до края на тази среща. По-бързо върви време. Да. Увеличиха малко оборотите и... Бойчо Марев игра сега. Неточен пас. Добра намеса отново на Кетинян. Отново грешка в централната част на терена. Димитър Петев и той може още какво да покаже. Капитан Адимов. Тук трудно може да се получи. Не му спори играта на Марко Костеш, не е определено. И на Петев не спори. Да. И на другия Марев също. Надяваме се на румънските попълнения. Ето сега едно от тях е на терена, Влад Разман Ципао, който... единствен треньора Марев играе добре. Да. И вратарят, който трябва да го направим българин. Надявам се да отговорните фактори да чуят. Ще споделим. Пред отговорите. Пред когото трябва. Дега сега отново добра техника тук на Ципао. Измъкна се. Възможност сега намества се на силния ляв крак. И тук ето отлична възможност. Четирима. Сега обаче трябва да внимаваме, тъй като без коментари изпълнението на... отново възможност за Ципао. Ще вкараме. Тук не се разбраха, но ври екипи пред вратата на Макаби на халат. Както се казва, пече се второто попадение. Да се надяваме по-бързо да падне обаче точи. Да имаме време и за трето, но... дали пък не е време вече да рискуваме с пети поли играч или? Не знам, мисля, че не са го отработили това нещо. 30 минути началото на тази среща. Няма нагласа за това. Аз мисля, че по-рационално ще е номер 9 румънеца от български Влад Ципао и застане по-напред и да работят през него. Може да се пребори и за фаул. Да, здрав е, силен е, мощен удар има. Това също е вариант. Сега Бойчо Марев. Отново към Ципао. Добре се измъкна. Ударът му пена страни от вратата. Може би трябваше да комбинира със своя сънародник там, Золтан Сабо, който също бе непокрит. Разигра се Ципао. Ципао или Ципао? Средно.
Сега виждаме доста нескопосени действия. Номер 10, Чахар Леви. Така и тук ръководството на българския първенец взима тайм-аут. Мисля, че бяхме в подем в този момент. Много добри 10 минути. Малко не ни достигна шанса. Ако продължим така, не само ще изравним, а може и да бием. Макаби нещо укесаха. Ами не знам дали са свършили физически сили, но мисля, че може бях да се пазите те за накрая. Си. За къде? За... Ето сега виждаме прекрасния гол на Боги Марев, не спасяемо. А тук така, ще на възможност и добре без заставането. Еми, много да имаме повече късмет при следващите наши атаки, тъй като до момента определено с тези гради от голината веднъж бе изчистена топката. Дай Боже. Варна заслужава да играе шампионска лига, който иде отбор и да отива напред. Да, наистина основния кръг, макар че там ще бъде доста трудно с представител на домакините в Швеция, с Пезаро от Италия и победителя в нашата група и най-вероятно немския първенец, така е сочен от специалистите като евентуален кандидат. Сега уточнение нещо долу до съдийската маса. Видяхме, че вратаря Катинян е напуснал терена. Явно ще пробваме. Ще пробваме с пети полеви играч. Имаме 4 нарушения срещу 3 за Макаби. Не знам какво ни е ясно в случая, но... Ето, най-сетне... Това вече е факт. Варна Сити с 5 полеви играча, без вратар, рискуваме. Но, както казваше Кристо Стоичков, риск печели, риск губи. Ципао, Боги Марев, Дани Димов, Бойчо Марев и Димитър Петев. Но пък да проработи. Да сме внимателни все пак. Добре до тук Петев, обаче се забави. Имаше докосване определено. Точно така, да. Чак ние го чухме горе тук на нашия пункт, че топката се отклони в тялото на играч на Макаби. Трябва да има фал. И... да видя от тук. Но... Аз през слушалките чух, че имаше рикошет. Как да... В крайна сметка е решението на сърите. Тук сега, да. Двама играчи на Варна Сити си попречиха, но отбелязваме, че вратаря Катинян вече си е на мястото. Ами първият риск не се оправда, но мисля, че може да продължат да опитват. Ето сега затруднени са Макаби. И бъркат нарушение тук срещу Бойчо Марев. Много хитро го изигра. Четвърти фаул за Макаби. Отново рискуваме. Катинян напуска, Димитър Петев. С петима полеви играчи, дано се оправдае този път риска. Ципао. Тук
тук главна роля трябва да има публиката, но няма кой да ги дигне. Да, ми, доколкото разбрахме, няма право диктора да, да ги надъхва, така поне разбрах аз на полувремето. Трябва сами да се надъхат. Да, наистина малко театрална обстановка се получава. Сега Петев, добре към Бойчо Марев. Добре разиграваме тук, но не стигаме до добра ситуация. Петев сега съвсем малко не му достигна да преодолее тук съперника. Тук опита. Катинян е готов сега да се появи. Да, влиза. По-малко от 8 минути до края на тази първа среща от предварителния кръг на Шампионската лига по футзал между Варна Сити и Макаби на Халат, която наблюдавате пряко в ефира на BMB Action TV. За съжаление, 1-2 полза на израелския тим. Тук е още и грузинския Джорджианс, който наблюдава в момента и утре ще срещне Макаби, който сега, т.е. неговият треньор Хенли Левинкрон, взима правото си на тайм-аут. Така, може би той ще се опита нещо да промени. Или според теб ще карат Израел по същия начин. Гледам, нищо не променя. Сега отново наблюдаваме най-интересните до моменти. Красивия гол на Боги Марев. Не спасяемо. Наистина това явно е заучено положение. 100% е заучено. Тук доброто заставане на Катинян. Силен шут, но много не точно от Дани Димов. Ето тук разиграли се вече румънец. Другите обаче са все още и Золтан Сабо, и Ласло Зокс, и Тамаш Космоди. Все още не са показали защо са привлечени. Край на прекъсването и топката е във владение на Макаби. Пълна смяна сега във Варна Сити. Рядко така, за първи път от началото на двобоя. Братя Мареви, Дани Димов и румънецът Влад Разван Ципао. И Петев, разбира се. Много сме без вратар. Ще се рискува явно. Според мен правилно решение на щаба на Варна Сити. Петев. Добре, че сега пропусна капитанът Рас Цур на празна врата. Може да ни накаже за трети път. Петев кара топката в игра. Не точно сега към Бойчо Марев и Катинян. Ще се завърне. Смяна. Отново в игра Тамаш Космодис, номер 16. Доста се поздържа Бойчо Марев. Въпреки така... Бе затворен. Играещия менеджер и Марко Костич сега. Надяваме се и той се разиграе в тези последни минути. Отново Петев и отново сме с 5 полеви. Заслужава се риск? Разбира се, че заслужава. Нямаме друг шанс. Задължително, не че си заслужава. Задължително е риск. Сега имаха възможност за стрелба. Костич. Съвсем малко не достига. Добре разиграваме, но в завършващия пас. И рекошет. И намеса на... Ето публиката. Очаквахме доста време да се посъбуди малко, да ги подкрепи. 6 минути и половина до края на този двобой. Аз съм сигурен, че ако успеем да взремим резултата, със сигурност така ще
можем да ги... Сега обаче опасност и трети гол. Трети гол на номер 20. Това е Алекс Тунис. В тази 34-та минута. Което идва в, може би, най-неподходящия момент. В случая риска не се оказа оправдан, но... А, няма какво да губят. Трябва да продължават до края. Дали ще загубим с 1 на 3. Макар че тук има значение, както казахме, дори голата разлика и всеки един гол може да се окаже решаваш. Но... Аз така като гледам на гласите и като чувам какво се говори, явно израелски отбор е по-слабия от... И сега 2 на 3. Отлично изпълнение Димитър Петев. Много бързо връщаме гол. Но ще продължи да се рискува. Жалко, че пропуснаха два победения преди малко. Добра комбинация. 5 минути. Подкрепа от публиката, се надявам и... Да стигнем поне до равенството. Заслужаваме го с тази игра през второто полувреме. Костич сега доста рисковано игра там с... Тяло се опита само. Ето отново пълна смяна в нашия отбор. Боги Марев се връща ги в игра. Костич Димов и с номер 9 Влад Разван Ципао. И Петев, разбира се. Сега сами оставяме петия възможност. Трябваше да комбинира с Марко Костич, който бе в добра позиция. Излезе бързо Димитър Петев, но да видим дали. Картон. Картон ще последва. Червен. Червен картон за Димитър Петев. Не видях точно какво направи, може би ще видим. Неправилна смяна. Или аз поне помислих, че е за препречването пред вратар или пък напусна не. По-бързо. Напусна с потник. Неправилна смяна. Този път се оказаха стрикни съдиите, да. Червен картон за Димитър Петев, за съжаление отново ни спряха устрема. Катинян се връща на вратата. Така, съживяваме ги израелците в случая. Така, доста бяха в, бих казал, състояние гроги. Макар, че върнаха едно попадение определено, нищо не играят през това второ полувреме. Те пак са гроги в момента. Ако продължим, така имаме шанс. Въпрос е колко ще издържат силите на нашите момчета. Ето така публиката трябва да ги окуражава. Мисля, че този вратар наистина трябва да го вземем за България. Той държи отбора, дига го духом. Много, да. С изявите си. Емоционален е, да, наистина. Да. Важна фигура. Да, наистина. Така опасна и рикошет там за малко. Марко Костич можеше и да насочи топката в нашата врата. Все пак се намеси добре. Доста рядко поглеждат към нашата врата играчите на Макаби, но продължават да са напред в резултата. 4 на 4 са нарушенията. Все още сме далеко и от дълга доспа. Да, тя бързо става. Определено играят за време. Дани Димов е на земята. Няма нарушение. Отново прекрасен Катинян. Като фурия, не се спира. Разван Влад Катинян. И ги надъхва наистина на български.
Хайде, да. На български. Научила е, научила е поне това за тази седмица тренировки. Ами поне още един от северната ни сетка да беше. Като него. Да. И сега отново в последния момент се намеси. Мисля, че имаше нарушение тук на номер 9. Маур Вадит. И това няма да е приятно, доктор Ташев. Там 4 минути преди края. Виждаме сега и то точно за ръката. Ето виждаме сега повторение на ситуацията. От много близко разстояние. Мисля, че посегна с номер 9 и удари в ръката. Сега да видим. Да, имаше контакт между Катинян и номер 9. Доктор Ташев, надявам, че ще се направи чудеса и Катинян ще стисне зъби. Много е важен. Изправя се на какао. Аплодисменти от публиката, разбира се. Доктор Кьосев също е там. Потупва го. Предполагам, че това ще му помогне. Кьосев е герой. Абсолютен, да. Мисля, че китката го болеше, не дупито. Вдъхна му увереност. Да. И виждаме, че Катерина вече е на крака. Сега доста така рисковано, но до някъде носи успех. Много висок и здрав е Ласло Зокс, номер 17. Чакваме да се разиграе и той. Костич, сега трябва от доста неудобно положение. Трябва да натиснем малко. Трябва да натиснем, за да поне изравним. Ами 3 минути и 30 секунди до края. Макаби управлено не бързат. Това го разбрахме. Те не бързат от самото начало. Отново прекрасен Катинян. Какъв клонш, какъв рефлекс. Нямам думи вече да го хваля това момче. Наистина, колкото по-бързо успеем да го вземем. Да. Нашия национален отбор. Предполагам, че е национал и на Румъния. Вижте каква бърза реакция. Открадна топката от крака на израелския играч. Веднага погледна възможност. Сега за изстрел на Боги Марев стреля. Този път и другия вратар. Шломи Малу се намесва и той е много опитен. Ми трябва да пробват от всяко положение. Готов е да влезе Влад Разман Ципао. Вижди колко хитро и чакай да види дали топката. Наистина, просто няма забележки към Разман Влад Катинян. Безспомния номер на този двобой. Сега отново ще рискуваме. Дани Димов този път е в ролята на жокер. Ципао, Костич, Зокс и играещия менеджер. Серийски сигнал. Сега трябва да внимаваме. Отново опит да бъде прехвърлен. Тоест обаче и вратата бе прехвърлена. Адам Коен, доста опасен е играч с номер 14 за Макаби. 2 минути и половина. Няма много време. Не е малко. Не е малко, наистина, но публиката се събуди. Трябваше много по-често да помага на нашите момчета, които се нуждаят от подкрепа. Костич сега и се размина Бойчо Марев. Жалко, жалко. Наистина скоростна атака бе тази. Катинян, виждате как се сменят в движение нашите момчета. И сега рикошет. Отново ще спечелят ценни секунди израелците. Дори и да загубят, мисля, че заслужават адмирации за старанието си поне през втората част играчите на Варна Сити. Сега обаче надеждата умира последна. Марко Костич тръгва напред към Бойчо Марев. Четирима са там. Ръка, игра с ръка тук. Точно пред съдията. Не знам. Съдията не вижда. Да. На един метър от него стана
Даже и по-малко. А ти каза нещо за съдиите, да не се повтаряме вече. Да. Защо трябва да е за наша сметка? По-малко две минути сега. Дани Димов към Ципао. Пойчо Марев, Боги Марев и Марко Костич дебне. Така близко до вратата. Поразтичаха се малко тук израелците. За последните минути. Държат ни така на разстояние. Минута и 20. Ще имаме възможност, надявам се, поне за един или два обстрела на вратата на Шломи Малул. Сега тук се измъкнахме възможност. Марко Костич отново така имаше претенции. Боги Марев, оставен е сам възможност за румънеца. И Влад Разман Ципао пропусна, може би, най-важното положение в този двобой. Минута преди края на двобоя, жалко, разбира се, много така добре го изигра, но все малко не му достигна да излага вратаря. Добра игра сега, изпреварваш ход на Бойчо Марев, секунди. Отново рискуваме, нямаме друг шанс. То това не е точно риск, ако е обиграно добре, да. Много силен хоп. Случая го налага обаче в ситуацията. Да, случая го налага. Боги Марев търси позиция за стрелба, възможно сега. Бойчо Марев, докато се намести топката и веднага бе блокиран. Да, се обърна. Да, 34 секунди до края, уважаеми зрители. Наистина драма тук в Двореца на културата и спорта. Надяваме се поне на равенство да стигне нашия Варна Сити. Срещу... Чувате сега Катинян, вратаря от тъшлината, събуди публиката. Истински герой е Разум Влад Катинян. Отново рикошет. 26 секунди до края. Не го разбра сега Дани Димов, обаче ще успее да вземе топката. Точно така, пребори се Бойчо Марев към Благовест. Добре разиграва тук Ципао. Удар в ръката отново на румънския, на израелски съседател номер 14 Алек Коен, който... Явно ще опита да полежи отново. Ако видим повторение, може би ще се ориентираме в тази ситуация. Мисля, че в ръката го удари топката. А той се държи съвсем друго място. Ето повторението. Сега ще видим удара на... Ето сега е момента. Точно така, в ръката. Е, да. Той се държи за това. Аз даже не знам за коя част на тялото се държи, но полежа там 10-20 секунди. 12 секунди до края. Добри артистични умения. Страна на Макави на халат. Е, те евреите са способни. Ще имаме ли възможност за последен шанс на Иване? Разбъркване, удар и тук. Боги Марев се намеси, но остават само 2 секунди. Топката ще бъде обладение на Макави на халат. Последна секунда и за съжаление Варна Сити загуби първия си матч от този предварителен кръг на Шампионската лига по футзал срещу израелския Макаби Махалат с 2-3. Коментар за двобоя. За мен сравнително среден матч. С Макаби без напрежение успяха да постигнат победа. За съжаление от нашите варненски момчета имаме само 6-7 човека, за които сме попълнили с румънци. Но шансовете остават. Имаме матч с грузинците и въртележка да си пожелаем. Дай Боже да си пожелаем. Дай Боже да стане. Аз благодаря на Еломичев за този коментар. След малко ще се опитаме да ви предложим и най-горещите коментари от нашия лагер след тази загуба. Варна Сити и Макаби на Халат 1-2.
Уважаеми зрители на BioMB Action TV, след нелепата, бих казал, загуба 2 на 3 Варна Сити от Макаби на Халат. До мен е спортният директор на Варна Сити Бойко Косев. Как ще коментираш тази загуба? Наистина неочаквана, но... В съвременния спорт, и в частност футбол и футзал, вече няма слаби отбори. Навсякъде се преорганизация. Отбора на Макаби не превъзхожда според мен с нищо нашия отбор. Може би малко неуверено влязаха в мача. Имаме 5 нови играчи, 6 даже. Не е добра още сработката според мен, но трябва да видя статистиката. Според мен имаме много повече чисти положения и удари в очертанието на вратата. Особено второто по време. И второто по време с 5 човек, когато влязахме, мисля, че отбора стоя добре. Много нелепи голови ни вкараха. Нашия отбор е по-добър от отбора на Макаби, според мен. Но има и такива мачове. Три греди, две дълги дуспи. Да, това е не е от... Може би лека неуверено само. Това не е от неможене на нашите играчи. Аз те са много опитни всичките. С по много мачове в Европа. И румънски зрители са играли топ 16. И наши играчи са играли на елитен рунд. Но, може би, малко неуверено само. Така се пак оставаме в играта. Абсолютно, това е хубавото на група с три отбора, че с една победа може да продължим напред. Така, аз благодаря на Бойко Косев. Сега очаквам тук до нас да застане наставника Благовест Марев, който предполагам, че и на него ще му е трудно да говори, но все пак трябва да коментира този двобой. Виждам, че тук при нас вече идва към нас играещия менеджер на Варна Сити. Боги Марев, трудно се говори след такава загуба. Дарахте всичко от себе си. Къде загубихме матч? Ами, трябва да изгледам записа първо, за да видя с точност къде загубихме матча. Мисля, че така първото по време те имаха така две положения, които си ги реализираха. Ние нашите положения не можахме. Така и късмета, може би, доста греди ударихме, не знам. Три греди, две дълги. Да, нали, трябва малко спортно щастие, късмет, за да влезе един гол. Видяхте, влезе един гол и второто по време доминирахме през цялото време. Отбора е млад. Всички румънски състезатели са до 21 година, само Вате на 30. Седмица имахте само за сработка? Да. Мисля, че това е правилният път. Поставихме така един силен корен, един облик. Ние трябва да гледаме зад шампионската лига, каквото и да се получи. Имам си още шансове. Ще изчакаме утрешния двубой. Мисля, че грузинският отбор са по-добър така. Очаквам победа от тях. И в други ден, ако ние победим, ще стане въртележка пак и ще се гледа до последно, няма да се знае кой. Ако утре победят израелците, те ще се класират. Имате ден само за почивка, възстановяване? Да, утре ще си направим изводите, ще гледаме да подобрим за другия ден матча. Може би така малко голмайсторския нюх ни липсваше. Късмет, може би така, късмета, може би най-това, което давам. Ако, както казвате, се случи до събота, очаквате ли по-голяма подкрепа от публиката? Не също имаше. Днеска така съм много доволен. Върнахме публиката в Варна. Видях, така имаше доста хора, работен ден. Спортният министър. Да, спортният министър. Благодарихме му. Той влезе с облекалнята преди мача. Надъха така момчета. Румънските момчета не са виждали такова нещо, да влезе министър преди мач. Така че големи благодарности за община Варна, за министъра, за абсолютно всички. Очакваме се от още повече хора, за да можем да вървим напред, независимо с какво ще се случи. Да кажем, че избрахме Катинян за играч на мача, вратаря. Супер. Ами, щом вратаря е станал играч на мача, не е супер, супер за вас. Така и феновете, които бяха така много харесаха, искаха много снимки да правят. Момчето е младо, има много, много футзал пред него. С право е играч на мача. Благодаря на Боги Марев. Приятна почивка ви пожелавам. Така, уважаеми зрители, утре очаквайте от 19 часа двобоите между израелския първенец и този на Грузия, а в събота от 19 часа Варна Сити срещу Джорджианс по BioMB Action TV. Пожелавам ви приятни минути с нашата програма.